Какво ще ни спомниш? Звездна приказка. Когато застрои дъждът от сини птици и девството ми свято блесне истински, когато северният вятър ме помилва като сестра жена и ме разлисти, над покривите на света измислен от Бог с глава на звезден мравоят и пеперуди жълт венец сплетат, косите ви от свила самодивна, тогава съвършенно ще се свия в точка белоснежна и горчива. На края на небето ще отлитна, където облаците срещат пустоща. Ще се търкулна по дъгата седмогривна на път към своето единствено владение. Отвъд и съд, и страх, и провидение, и нейде там ще грейна с ново име. Звездата на невинните години.